Тази Библия е една удобна за четене книга, съобразена с всички нови постижения, за които говорим, било то в областта на езика, в областта на археологията, предговори към някои от книгите, които насочват читателя към съответната проблематика, както и някои пояснения, карти, списъци на по-важни събития и прочие. Тоест, тази Библия е Библия с правочник, с която по-лесно читателя ще се запознае с съдържанието. Но тя няма претенции да стане текстус рецептус на Българската православна църква. Как обаче са преведени знакови крайъгълни текстове, като да речем Изход 3.14, когато Моисей пита Бог за името му и той казва: аз съм този, който съм. Вижте, това е драмата на преводача. Преводача винаги си стреми да бъде добронамерен. Дали обаче това след векове се оценя като добронамереност или като замазване на текста, допускане на грешки. Това е друга тема. Но мисля си, че сме намерили този баланс между това да оставим традиционно силното, здравото, колебливото да изясним, неточното да обясним и същевременно устарялото да обновим. Йехова, Яхве, ООН, както е в Септуагинтата, има ли Бог име? Има, разбира се. И Той е Господ. Това е една от лекциите, които изнасям на студентите винаги, за разликата между Бог и Господ. Господ е личното име на Бога. И наистина, както споменахте в текста, Изход 3 глава 14 стих, Моисей се запознава с Бога. Бог показва: здравей, аз съм този, който съм. До този момент Бог общува със своите избраници, но някакси леко дистанцирано. Той казва: аз съм Бога на отците ти, аз съм Бога на отците Авраама, Якова и така нататък. Свързва своето съществуване със съществуването на избраните еврейски народ. Но момента, в който той се изявява с личното си име, това е при горящата капина. И това лично име, което е много често срещано за семитските езици, не е част от нашата култура, е нищо друго, освен имперфектна форма на глагола съм. Имперфектните форми в семитските езици изразяват постоянно случващо се събитие. И по тази причина преводът съм: аз съм този, който съм, или аз съм вечно съществуващ, за да се почертая идеята за вечността. Но всъщност това е Яхве. Състои се от четири букви, свещената тетраграма Йод, Хе, Вав, Хе. Йехова е погрешно разчитане на името. Обяснявам защо. И то е още от 16 век фиксирано като погрешно и не от мен. Всички класически граматики го пишат. Евреите нямат право да произнасят името Господне според Моисеевото законодателство. Затова, когато видят те в текста Яхве, Господ, не казват Яхве, а казват Адонай, което също е Господар и Господар, моя Господар. И до ден днешен аз съм специализирал еврейски език в Швейцария. Колегите, с които четяхме текстовете, когато видиха Яхве, четят Адонай. Аз не съм имал такова притеснение, защото за нас християните това е доста по-различно. Но в крайна сметка, ако как се получава думата Йехова, взимат свещената тетраграма Яхве и слагат вокалите от Адонай. И става един тюрлюгювеч между две абсолютно самостоятелни форми, която ражда думата Йехова. Абсолютно погрешно и не би трябвало да се използва по този начин. Както казахте, това е една много стара книга. Актуална ли е обаче днес и колко е актуална? За мен е актуална. Дори преди да дойдете, имах лекции с студентите. Опитвам се да ги провокирам да си представят как взимат едни старозаветни пророци и ги вкарват в наше време. Взимаш един старозаветен пророк и го вкараш в някаква организация, институция, като бъка от несправедливост. За старозаветния човек идеята за справедливостта е всъщност Бог е справедливост. Мелхиседек, царя на справедливостта. И го слагаш в една и как би реагирал този пророк. Тоест, до каква степен ние сме избягали от един свят на справедливостта и сме влязли в един свят, в който справедливостта няма място. Представям си, взимам един старозаветен пророк и го слагам в здравната каса. Или айде да не политизираме нещата, но на друго место, където цари също толкова безпорядък и липса на справедливост. Как реагира той? Защото старозаветният пророк винаги реагира адекватно.
той може да ни научи всяка една ситуация да бъдем адекватни. Библията с това е ценна, че тя всяка една ситуация ни учи как можем да постъпим. Има много интересен метод в тълкуването на Свещеното писание. Казва се история на въздействието. Много го обичам. Обичам да работя в него, защото във всеки един исторически момент Библията ти учи на нещо ново и различно. В зависимост това е ситуацията. Всеки си има някаква представа за това къде е лошото. И го намира Свещеното. Но знаем какво. От Библията ни казва какво се случва с лошото. Дали то е едно, второ, трето, пето, няма значение. Това прави Библията универсалната книга. И това я прави всъщност книгата без възраст. Вечна. И когато знаем, че това е божественото откровение, тази вечност не ни се струва невъзможна, не ни се струва странна. Тя просто е част от божественото откровение. Вярвате ли, че новия превод ще доведе до повече нови, млади и не толкова млади читатели на тази свещена книга? Не само вярвам, аз съм убеден. Аз си говоря често с Българското библейско дружество, което го издава. И преди години бях направил един проект, в който бях отворил една пощенска кутия и бях помолил всички, които четат този текст, да си пращат мненията там. Получих много интересна обратна връзка. Дори такива небивалици, че това е масонско издание, защото тези тук различни формички образували три пъти числото 6, примерно. Дори такива неща, което не е лошо. Това е някаква провокация. Тоест, човека се е загледал, някой се е загледал, защото всъщност разликата е видима. Класическият черен екземпляр с златистото оформяне и кръста и тази книга, която е някакси по... Тази книга крещи, хвани ме, отвори ме, виж тук имам показалец, виж колко ми е хубава жълтата разделка и така нататък. Тоест, тази книга първо привлича с външния свят, второ като направа гарантира 15 000 отваряния. И не на последно място казах, вътре има много добавки, които са полезни за читателя. Тази Библия като текст, като език, като съдържание превъзхожда, като издание превъзхожда тази. И пак повтарям, Библията от 25-та година е текстов рецепт за Българската православна църква и не само за католическата общност в България също, защото съдържа тези 39 неканонични части. И ще бъде такава, докато църквата пожелая това нещо. Къде може да се намери новия превод? Мисля, че се продава навсякъде, така иначе продава го Българското библейско дружество. Мисля, че много от храмовите в България вече я продават. Разликата между двете библии и това, което предстои, може би е важно да го кажа тук, е опита ми да разговарям с Светия Синод, тя да получи благословията на Светия Синод, защото ако обърнете внимание, тук в тази библия пише отзад, че е благословение от Светия Синод. Ето за слава, така, така, така. Този текст тук е липсва. Липсва, защото все още нямаме благословията на Светия Синод. Аз смятам, че това е въпрос на време. Той има църковната, как да кажа, подкрепа, но е добре да има и този атрибут благослова на Светия Синод, за да може вярващи християни, бъдейки дисциплинирани да знаят, че се чете такъв текст, да са спокойни да четат и този текст. Но ние със студентите работим върху него, защото е по-удобно.